Имате ли въпроси някакви? Ако не, ще разберем нашите, ние вашите, така че да може да си общуваме. Горе-долу това е. И само още едно нещо, искам да ви кажа, на Фейсбук нещо свързано с каквито и да е законови инициативи, нещо свързано с законодателство и мога да ви съдейства по някакъв начин. Включвайте се, че трябва да се оправи. Но в момента, в който задейства, аз се надявам организационното си или нещо, което ви вълнува, ние се включваме с тези неща. Аз исках, колеги, само да кажа нещо за изборното законодателство. В България има няколко големи дебата, като започнете от задължителното гласуване, дали да не се въдат цензови ограничения, включително образователни, по отношение на избирателните списъци и така нататък. Те са десетина теми, които се въртят доста години вече. Всъщност големият проблем, много е важно да се има предвид какво ние се опитваме да разрешим в изборния процес в България. Понякога се твърди, че искаме да разрешим въпроса с ниската избирателна активност. Всъщност, според мен, не е това. Избирателната активност в България не е чак толкова ниска. Тя горе-долу се измерима с тая в други нормални страни. Това, което ние искаме да решим, поне от гледна точка на България, на гражданите и реформаторския блок, това е да премахнем или силно да ограничим това, което условно наричаме технологичен вот. Това е купен вот, въздействие на работодател, въздействие по някакъв друг начин. Тоест, вот, който не изразява действителната воля на лицето, което е упражнило избирателното си право. Това е големия проблем в България и затова тя Естония е хубав модел, но в Естония, да ви кажа, няма такова нещо, защото няма такъв проблем там. Както все едно да кажем, ние вземем от Швейцария. Ама Швейцария е абсурдно да отидеш да дадеш, нали, 50 франка на някой да гласува по някакъв начин. Те няма да ви разберат какво им казвате. Следователно, ние колкото и да черпим чуш опит, трябва да си даваме сметка къде се намираме и в каква среда живеем. Така че основното от гледна точка на реформаторския блок са няколко неща. Според мен това е възможността за електронно гласуване, което вероятно няма толкова бързо да се случи, тъй като наистина има много открити въпроси. Като почнете от тайната на вота, да не би пък това да доведе един да им събере карти и да почне гласува от тях, и така, нали, това е ясно, това е преодолимо, вероятно ще отнеме време. Но вместо това, въпросът за машинното гласуване, респективно машинното броене, е ключов въпрос. Това наистина силно би ограничило тези практики. Второ, това е активната регистрация, за да може да се изчистят избирателните списъци. Това е много ключов въпрос, тъй като ние също продължаваме да не знаем колко избиратели има в България, колкото и да е странно. И на трето място, това е запазване на прага на преференциалното гласуване за национални избори. Имам предвид парламентарни избори и намиране на един разумен праг на преференциално отчитане на резултатите по отношение на местните избори. Тъй като всички видяха, че този праг сега пък изведнъж се оказа толкова нисък, че ти практически можеш с няколко семейства в различни общини, разбира се, различен, но зависи колко общини сте избирателна квота, но едва ли няколко семейства, като се договорят и могат да преранаредят листа. Това също не е нормално. Но ние си вървим по този път. Това е едното нещо, което ми се искаше да кажа. И въобще, на големия въпрос, който напоследък се обсъжда, заслужава ли си реформаторския блок да стои в управлението? Заслужава си, според нас, ако четири неща се можем да направим или поне да придвижим процеса в четири важни области. Едното, това е изборното законодателство, за което Настимир говори. Второто е въпроса с антикорупционните мерки, основно антикорупционния закон, който вече е качен на сайта на Министерския съвет и се надяваме до две седмици някъде, плюс-минус да е в парламента вече. Разбира се, с подкрепа и за всеки други антикорупционни мерки. На трето място, да го кажа така, това е човешкият фактор в България, т.е. малко да се върнеме, да си върнем самочувствието на образована и здрава нация. И на четвърто място, това е една силна национална позиция, която България трябва да има в Европейския съюз, ако щете и в света. Въпрос.